Президентът връчи мандата на БСП. Сега според вас ще се състави ли правителство или отново ще стигне до избори през есента? Трябва да се състави правителство. На този етап има много закони, които трябва да се приемат. И зато и ако няма правителство, няма да има и парламент. Не вярвам на нищо. Защо така разсъждавате? Ами защото вече аз съм на 60 години и от 30 години са едно и също. Само се сменяват и така нататък. Ами, сигурно ще се стигнат до избори. Те ни защо смятате така? Те не обичат БСП-то. Какво е вашето лично мнение? Ами, моето лично мнение е да си бяха Петков и... Тоест, вие сте за продължаваме промяната. Да продължава промяната. Млади хора. Желая да се създаде правителство. Тоест, за вас не е нужно да се стига до избори? Не е нужно. Мисля, че ще стигне до избори. Защо смятате така? Струва. Ми защото почти всички отказват да поемат на този етап управлението. Надяваме се да се съставят добро правителство. Изборите са просто излишни. Тоест, вие имате надежда в тях, че ще се случи нещо по-добро? Естествено, да. Какви промени трябва да настъпат, за да се оправи страната ни? До там вече само Господ мога да греша. Аз не мога. Мисля, че добри трябва да са. В каква насока? Във всичко. Искам промяна за младите да останат тук в България, да могат да работят, да живеят децата и всичките, да няма кражби, да няма убийства по селата. Това е много важно. Според това, което слушаме по телевизията, програмата на БСП е добра за държавата и за хората. Тоест, вие смятате, че ако управлението е в ръцете на БСП, ще се стигне до някаква положителна промяна? Помощта на останалите партии, ако са достатъчно разумни да подкрепят БСП, да, надявам се да има добро правителство. Не много, но да се приемат тия закони, за които трябва да предвижат. Кои закони, кои имате предвид? За парите европейските. Там колкото са беше 12 или 13 или милиарда. Кой е най-подходящият да застане на поста на министър-председател? Ами за сега не виждам такъв. Ми предполагам, че за Василиша. Е, това не мога да ви кажа. Това е много спорен въпрос. Аз много съм доволна от този Кирил Петков. Ама защо така го искат да го мащат? Така да е, така слушам по телевизията. А и той Васил... Ох, как беше... Василев. Сега искат него да направят, така слушам, за министър-председател. И него да го направят. Тие двете момчета са учени така, като говорят червената линия, най-много за корупцията. Викам, Боже, е нагоре, крадат, а ние пенсионерите надолу, кога беше Бойко Борисов. С предишното бех съгласна. Продължаваме промяната, защото е подкрепен от много млади хора, стига вече с тези стари муцуни.